Кучетата са не само верни приятели, но и невероятни герои в киното. В тези филми те не само разсмиват и трогват, но и ни учат на важни житейски уроци за любов, лоялност и смелост. От приключенията на бързи и смели кучета до трогателни истории за приятелства, тези филми са идеални за всички любители на четириногите приятели. Останете с нас и гледайте нашата класация за най-добрите филми с кучета, които със сигурност ще ви харесат. Марли и аз е филм, който на пръв поглед може да изглежда като обикновена комедия за куче, което причинява хаос, но всъщност той е много повече от това. Това е история за живота, любовта, семейството и как понякога най-големите уроци идват от най-неочакваните места. Филмът започва с млада двойка, които се местят в новия си дом и решават да вземат куче. Така попадат на кучето Марли, едно малко и буйно жълто лабрадорче. Въпреки че Марли изглежда невинен и забавен на пръв поглед, той се оказва истински изпит за търпението на стопаните си. Той е с огромно сърце, но също така е и с невероятна енергия, която го кара да бъде разрушителен и да причинява хаос в жилището им. Със своите действия Марли създава редица хумористични, но и трогателни моменти. Но докато кучето създава проблеми с разкъсани мебели, разпокъсани обувки и разровени градини, неговото присъствие в живота на семейството започва да има все по-дълбок смисъл. Когато Дженифър и Оуен решават да започнат семейството си и да създадат потомство, Марли става не само разтревожен наблюдател на тези промени, но и учител по важни житейски теми. Чрез него те осъзнават, че трябва да се научат на търпение, състрадание и как да се справят с стреса, свързан с израстването и промените в живота. Марли става част от техните емоционални предизвикателства и радости, които изпълват живота им с искреност и безусловна любов. Дивото зове е вълнуваща история за живот, изпълнен с приключения, самота и незабравими приятелства. Сюжетът следва историята на Бък, куче, което преминава през неимоверни изпитания, за да открие своето истинско място в света. Всичко започва, когато той е отнесен от комфортния дом и поставен в суровия и опасен север. Бък преминава през жестоко отношение и изпитания, но въпреки всичко успява да намери своя път и да се утвърди като лидер. Основният герой, който разказва историята, е човек, избягал от обществото, който с течение на времето изгражда силна връзка с Бък. Той обяснява как кучето преминава през моменти на изпитания, но никога не се предава, а започва да вярва в себе си и в своя нов стопанин. Техните приключения в дивата природа не само че изпитват техните възможности, но и ги сближават, като Бък започва да вярва в силата на приятелството и верността. Дивото зове е история за оцеляване, смелост и неочаквани приятелства, които могат да се формират дори в най-суровите условия на планетата. Филмът е вдъхновяваща приказка за истинската сила на природата, приключенията, които ни променят, и как понякога, за да открием себе си, трябва да се изгубим и да се върнем към основите на живота. Изкуството да се състезаваш в дъжда е филм, който предлага уникална перспектива върху човешките отношения и силата на лоялността, благодарение на необикновеното възприятие на едно куче. Този филм ни показва живота през очите на кучето Енцо, което разполага с невероятна интелигентност и философско разбиране за света около него. Енцо, който е главният разказвач на филма, е куче, което разполага със специална способност да наблюдава и да разбира поведението на хората по начин, който изглежда повече човешки, отколкото животински. Той е наистина любознателен и философски настроен, като често разсъждава за живота, любовта и това какво означава да бъдеш част от семейството. Но най-важното е, че той притежава една невероятна способност да усеща и разбира, че стопанинът му, Дени, е на прага на много важни житейски изпитания. Този филм е за всички, които вярват в силата на безусловната любов, и за тези, които разбират, че добрите приятели са не само тези, които ни подкрепят, но и тези, които ни учат на най-важните житейски уроци.
Куче е комедия и приключенски филм, който разказва за необичайното приятелство между бившия войник Джо и кучето Лу, които преминават през много изпитания по време на пътуване през страната. Джо, който се бори с посттравматичен стрес след службата си в армията, получава задача да придружи Лу, агресивно куче, което е служило като партньор на починалия сержант Родригес. За Джо това не е просто пътуване, а шанс да се върне в армията, но срещата с Лу се оказва неочаквано предизвикателство. Кучето е известно с трудния си характер и никой не иска да работи с него. По време на пътуването им обаче, Джо и Лу започват да разбират, че и двамата носят своите рани и спомени, които трябва да преодолеят, за да намерят вътрешен мир. Въпреки първоначалните трудности, те започват да се учат един от друг и да изграждат връзка, която променя и двамата. Куче е история за възстановяването и новото начало, за това как неочаквани приятелства могат да помогнат на хората и животните да преодолеят миналото си и да продължат напред. Филмът показва важността на доверието, разбирателството и това, че понякога трябва да направим крачка към другия, за да открием истинската сила в себе си. В този филм, вдъхновен от истинска история, се разказва за невероятното приключение на един американски състезател и неговия екип, които се озовават в джунглата на Доминиканската република, за да участват в състезание за приключенци. Всичко започва, когато на втория ден Майкъл дава кюфтета на бездомно куче в преходния лагер, без да подозира какво ще последва. Кучето, което по-късно наричат Артър, започва да следва екипа. Въпреки че първоначално изглежда като случайна среща, той става част от тяхната история. По време на състезанието, кучето спасява живота на един от участниците, като предотвратява падането му от скала, а състезателите го приемат като част от екипа. По стечение на обстоятелствата, те трябва да оставят Артър на брега, но когато виждат, че той ги следва и е на път да се удави, те се връщат, за да го спасят, въпреки закъснението, което води до загуба на състезанието. Тази трогателна история показва не само лоялността на кучето, но и как животинската любов и привързаност могат да променят съдбата на хората. Целта на Кучето е филм, който не само ще докосне сърцето ви, но и ще ви накара да се замислите за живота и значението на нашите връзки с животните. Историята на този филм проследява живота на едно куче на име Бейли, което преживява няколко различни живота, като се преражда в различни породи и с нови стопани. Всеки нов живот му носи нови предизвикателства и нови уроци, но едно нещо остава същото – дълбоката любов и привързаност към човека. Филма започва, когато кучето Бейли е енергично ловджийско куче, което попада в ръцете на младо момче на име Итън. Итън приема Бейли и двамата започват да споделят безброй щастливи мигове. Въпреки че животът им е пълен с радости, Бейли остарява и умира. След като умира, то се преражда в ново куче и започва нова глава в живота си. По време на всяко прераждане, Бейли разкрива нови истини за себе си и хората, които стават част от живота му. Независимо дали е в ролята на добродушна и отговорна порода или на игриво куче, което е готово да помогне на хората, Бейли има една основна цел – да бъде до човека, който го обича и да подобри живота му. Всяко ново прераждане е свързано с нови уроци и нови отношения, но едно нещо остава непроменено – нуждата от любов и привързаност. Всеки живот, в който Бейли участва, носи с него не само весели моменти и забавни сцени, но и важни уроци за състрадание, прошка и разбиране. Чрез своите приключения и отношения с новите си собственици, Бейли научава, че истинската цел на живота е да обичаш и да си обичан, безусловно и искрено. Меган Ливи е вдъхновяваща и емоционална история, базирана на истински събития, която разказва за връзката между младата военнослужеща Меган Ливи и нейния верен кучешки партньор – Рекс. Меган е млада жена, която се чувства изгубена в живота си и решава да се присъедини към армията, за да избяга от личните си проблеми и да открие нова цел. В армията тя е назначена да работи с Рекс,
Куче, прочуто със своята жестокост и агресивност. Рекс е използван за откриване на мини и е изключително добър в работата си, но неговото агресивно поведение го прави труден за работа като партньор. Първоначално Меган има трудности с Рекс, но с времето тя разбира, че зад неговото поведение се крие невероятна лоялност и любов. Заедно те преминават през опасни мисии в Ирак, където Рекс спасява живота на Меган. И не само това, но и доказва колко важен може да бъде един военен партньор. След завръщането им у дома, Меган се сблъсква с бюрократичните препятствия, които възпрепятстват възможността да осинови Рекс. Тя се бори с армията, за да бъде с кучето, което я е спасило и научило на безусловна любов. Историята на Меган и Рекс не е само за войната, а за връзката между човек и куче, за упоритостта и за стремежа да се преодолеят препятствията в живота. Този филм разказва историята на Того, едно куче, което играе централна роля в спасяването на хиляди животи по време на епидемия в Аляска. Това е не само история за смелост и лоялност, но и за издръжливостта на духа и невероятната връзка между човек и куче. Историята започва с легендарния водач на екип за кучешки впрягове, който е изправен пред невъзможната задача да пренесе животоспасяващ серум през 700 мили сняг и лед, за да спаси жителите на Ном, Аляска, от опасна епидемия. За да направи това, той трябва да премине през някои от най-суровите условия в света. Но най-голямото му изпитание ще бъде неговото куче. Того е малко, но изключително решително и интелигентно хъски, което в началото е подценено заради размера и младостта си. Много хора не вярват в неговата способност да издържи на толкова дълго и опасно пътуване. Того и неговият стопанин изминават хиляди мили през замръзналите и почти непроходимите терени на Аляска. С силата на волята си Того доказва, че малкото куче има огромен потенциал, като води впряга през бури и ледени терени, които изправят всички останали кучета и хора пред огромни препятствия. Лейди и скитника е прекрасен ремейк на класическата анимация, който разказва за любовта, приключенията и разликите между два много различни свята. Лейди е кокетно куче, което живее в комфорт и сигурност, докато един ден нейният живот се променя, когато в семейството й се появява бебе. Лейди започва да се чувства забравена и пренебрегната, като животът й изведнъж започва да изглежда много по-лош. От своя страна, скитника е улично куче, което живее свободно и не се обременява с никакви правила. Той обича да тича навсякъде, да яде каквото му попадне и да се наслаждава на живота без задължения. Когато Лейди и скитника се срещат, двамата са от напълно различни светове, но с времето те започват да разбират, че може би техните различия са това, което ги привлича. Историята става интересна, когато Лейди попада в новия, суров и непознат свят на уличния живот, след като тя губи мястото си в дома, в който е живяла до момента. Скитника я учи на новите правила на улицата и как да се справя с трудностите. Въпреки че в началото тя е объркана и несигурна, постепенно Лейди започва да разбира ценността на свободата и приключенията, които животът предлага извън сигурността на уютния дом. Хачи – история на едно куче. Филмът започва с малко японско куче, което случайно попада в живота на професор Хидео Нака. Професорът, който е изолиран и самотен, приема кучето с отворени обятия и решава да го отгледа като свой верен приятел. Хачи, който проявява своето доверие и лоялност, се превръща в неотлъчен спътник на професора, като всяка сутрин го изпраща на работа до спирката. Кучето не проявява и най-малко колебание, показва какво значи истинска преданост, чакайки неуморно всеки ден за завръщането на своя стопанин. Но един ден професорът, който има сърдечен проблем, умира. Независимо от това, Хачи продължава да чака всеки ден на спирката, вярвайки, че неговият любим стопанин ще се върне. Той става символ на лоялността и любовта в целия град. Всеки ден, независимо от времето или обстоятелствата, кучето чака на същото място, както винаги го е правило, за да посрещне професора.
Ако ви харесаха тези филми с кучета, не забравяйте да се абонирате за канала, за да не изпуснете още вълнуващи класации и интересни клипове. Споделете с нас в коментарите кой от тези филми ви допада най-много. Очакваме вашите мнения и предложения. Благодарим ви!